Че е професор Никола Алтънков. Добър ден, добре дошли, професор Алтънков. Нека да кажа, че вие сте български, американски учен, доктор по история на Калифорнийския университет, а през 80-те години на 20 век сте председател на антикомунистическата организация на българските емигранти в Съединените американски щати. Отдавна не сме се виждали. Обикновено това го правим в навечерието на поредните избори в Америка. Но сега има и много други международни събития. Предстоят ни избори в България. Каква е вашата така оценка, като човек, който следи отстрани нещата, на политическите разправи, на които сме свидетели през последните години? И докъде ще ни доведат? Имате предвид не само България, нали? Най-напред България, да. България изживява второ начало на преход, според мен. Да. Мисля, че пред очите ни се развива един като фарс този път, едно повторение на 1989-1990 година. Старото си отива, идва нещо ново, което не ни е много известно. Не знам за това ви поканих, защото вие сте човек, който помни много отдавна, да, всичко, което се е случило. Много работи ми минаха през очите. Затова мнението на хората, които са преживели това и са го анализирали, е особено важно в този момент, в който всички политически партии спорят кой е по-велик. Те имат и други проблеми. Не само кой е по-велик, но кой да оцелее, горе-долу както беше през ноември 1989 година. Тогава не се знаеше точно какво става. Говореше се, че има някакво споразумение между великите сили, да, което е решило съдбата и на България заедно с другите социалистически страни. От друга страна, в България комунистите бяха настръхнали, те не знаеха точно какво ги чака, дали ги чака нещо. Ще бяха подготвили. Хората искаха да бъдат малко по-свободни, да дишат, да могат да излизат, така е, да живеят по-добре. Беше един период, едно малко смутно време, което продължи не много дълго време, около 3-4 години и се оталожи. Мисля, сега сме в навечерието на нещо подобно. Старите хора си отиват, СДС-то си отишло, ДПС си отива. А БСП? БСП сега даже може да не влезе в парламента. И да влезе в парламента, то е жалка останка от миналото си величие. Хора, които допреди 4-5 години взимаха 700-800 хиляди гласа, 1 милион гласове, и сега се борят за оставане в парламента. Сега искам да ви помоля, защото аз знам, че вие сте човек, който следи, макар вече и от България, политическите процеси в Съединените американски щати. Наскоро прочетох едно ваше изявление, защото си спомням, накратко го казвам, преди много години вие бяхте казали, че Тръмп ще стане президент. Когато никой не вярваше на това, той стана. Но пък съвсем наскоро ми попадна една ваша публикация, че вие сте казали, цитирам по памет, че по сърце съм тръмпист, но не бих гласувал за Тръмп. Защо? Защото той в някои отношения не се държа както се държат висшите американски политици. Да. Той не прие загубата си на изборите 2020 година като джентълмен. Сега тази загуба може да е била предрешена и загубата може да е била опорочена и изборите може да са били неправилни, нещо да е имало шашми и така нататък. Но при всички случаи, да, този, който загуби изборите, неговата роля в американската политика е пръв да се обади на този, който е официално обявен, че ги е спечелил, официално обявен, и да го поздрави, и да му обещая своето сътрудничество. Той не постъпи така. И на мен не ми беше приятно, понеже имаше аналогично положение в
1962 година, когато Никсън загуби срещу Кенеди. Да. Срещу Джон Кенеди. Тогава изборите бяха също опорочени. Хвърляха гласове в купон в Шикаго, нали, кмета Дейли, и също в Тексас, където беше Линдън Джонсън, вице-президента. И Никсън знаеше тези неща, но въпреки всичко преглътна ги и на втория ден се обади на Кенеди, поздрави го и така минаха нещата. Верно, след 4 години, след 8 години фактически, Никсън получи реванш, той спечели изборите. Но нещо аналогично виждам тази година да става. Тръмп загуби изборите и не се държа по-джентълменски. И това на мен лично не ми хареса. Аз съм по-староводен човек. А сега вашата прогноза за тези избори, сега, ако, въпреки че не бихте гласували за него? Не, сега бих гласувал пак. Да. Не бих гласувал за него преди 2 години. Да. И моите надежди беха, понеже познавам много добре президента, сегашния президент Байден. Да. Той е известен като компромисна фигура, тиха, безмолвна, малко оплашена, свита. Аз мисля, че този човек, той ще се стреми да обедини Америка, която беше вече разединена, да, с постъпките на Тръмп, който не призна редовността на изборите, и ще умири Америка. Но той, за мое голямо очудване, и то неприятно очудване, той тръгна по другия път. Добре, до кога ще расте обаче това напрежение между републиканците и демократите в Съединените американски щати? Ами, Съединените щати са точно в момента на една голяма културна промяна. Не толкова социална, не толкова политическа, не толкова икономическа. Те са много добре икономически в момента. Да. Финансово са чудесни. Долар е резервната валута на целия свят. Американската икономика върви много добре. Инфлацията им намалява. Хората не са чак толкова недоволни. Обаче, от културна гледна точка, новите веяния, които са екология, ЛГБТ, права на малцинствата, които колкото по-малки и незначителни са тези малцинства, толкова по-кресливи и по-изискващи внимание са и се налагат. Нали? Тези, които са от мащаба на Грета Тунберг, така, на това шведското момиче. Така че това е, което разделя Америка, но аз мисля, че както обикновено става в моменти на кризи в Америка, тя ще бъде превъзмогната. И независимо кой ще спечели изборите, кой ще бъде обявен като победител, понеже и този път ще има разправи около това кой е победител, понеже много близки ще бъдат резултатите. Понеже сте човек, който дълги години е живял в Съединените щати, все пак преподавател в Калифорнийския университет, как коментирате този опит за атентат, да го наречем, срещу Тръмп? Еми, ние сме свикнали в Америка. Убили сме 4 от нашите президенти в историята на Америка. Аз съм американец, нали? Да. И това не е чуждо за нас. А не сте ли и малко българин? Аз съм много българин. Да. Аз съм роден българин и съм и българин по гражданство, и по дух, и по националност, и по всичко, но съм и американец. Да. Аз избрах Америка, понеже България беше за мен мащеха по това време, когато избегах. И до известна степен продължава да се отнася. Вие сте разказвали в наши предавания как сте стигнали до Америка. Да. Обаче всички, как да се изразя, следим с затаен дъх какво ще стане в Америка, защото това ще рефлектира и в България. Добре, Камала нека... Харис или Доналд Тръмп? Кой е по-добрият вариант? Аз предпочитам Доналд Тръмп. Да. Пак се върнах към него, понеже неговия опонент в изборите е нещо, което този тандем, Уолтс, губернатора на Миннесота, и Памела Харис, са нещо ужасно. Аз не очаквах, че такива хора може ли, ще бъдат излъчени. Като... Може ли Камала Харис да победи Доналд Тръмп?
Възможно е. Да, възможно е, възможно е. Аз мисля, че не да, само изборите да бъдат опорочени, което е много вероятно. Възможно е да бъде премахнат Тръмп по някакъв начин, даже съдебно. И също е възможно при съвсем честни избори тя да победи. Да, но ето оказва се, че... ще ми бъде много неприятно. Да, ето оказва се, че Мъск подкрепя Тръмп. Защо според вас? Ами, те мислят еднакво, те са бизнесмени. Хората, повечето не американци, които не обичат Тръмп и са недоволни от него, особено европейците, те не влизат в разбиранията на Тръмп. Той е много бомбастичен, той е много краен, той е много изискващ, той е много доминантна фигура, но ние забравяме, че той не е адвокат, той не е професор, той не е човек на науката, той е бизнесмен. Да. И като бизнесмен той е настъпателен, агресивен и това, което заявява, не са фактически неговите позиции, а са подстъпи към неговите позиции. Нали, с други думи, ако искате да купите нещо за $1000, вие предлагате 500. Да. Като знаете, че ще съгласите на 1000. Нали? Да. И всичките негови действия са насочени в тая насока. Аз го разбирам много добре, понеже не само съм живял в Америка и познавам Америка, но и аз сам съм се занимавал с бизнес. Добре, последните проучвания в Съединените щати показват, че Камала Харис е пред Тръмп с няколко процента. Е, той е точно с няколко процента, те са процента на грешката. Имайте предвид, че при... Статистическата грешка. При първата победа на Тръмп 2016 година всички проучвания, всички социологически опити за прогнозиране показваха, че той няма шанс. А той спечели. Да. Сега не е така. Сега те са на кантар и 9 щата са, които ще решат изборите. Всички останали са вече определени. Ама тук Камала Харис си показва вече възхода на жените в политиката. Все повече жени се включват в политиката. И това може В Америка има малко повече жени, отколкото мъже, както във всички страни. Да кажем 51%. А за това си мисля, че може Но и тя да... Но не всички жени обичат или им е приятна Камала. Тя самата е една католичност. Не е нещо особено. Тя не е постигнала нещо в живота си, както да кажем самия Тръмп. Той е мултимилионер и никой не е казал, че някой му е дал пари в куфриче или ги е взел от някъде или ги е откраднал. Той ги е направил с може би... И в единия и другия случай, как това ще се отрази на нашата държава или на държавите в нашия регион? Еми да успокоим българите, веднага няма да се отрази по никакъв начин. Който да спечели изборите в Америка, ще продължава традиционната американска политика, която е Америка да остане по възможност доминантна и господстваща сила в света. И понеже това вече не е възможно, сега вече живееме в мултиполарен свят, Америка поне да бъде между трите най-силни и най-мощни държави в света, която ще се ползва на уважението, което заслужава една голяма страна. Според вас, Русия има ли предпочитан кандидат за президент на САЩ? Мисля, че не. Мисля, че не, въпреки, че злите езици казват, че те предпочитат Тръмп и работят за Тръмп. Обаче, наскоро... Защото Тръмп казва, че той ще прекрати войната в Украина за 24 часа. И той може да го направи, но не непременно в полза на Русия. Да, и затова може би се появиха и така публикации, в които се казва, че Камала Харис е по-предсказуема от Тръмп. Разбира се. Да си спомним, че по времето на Тръмп той не само не започна нито една война, но той успя да приключи повечето американски авантюри и с действията си не даде възможност на възможни опоненти на Съединените щати да си разиграват коня и да правят каквото искат. И при ново негово президентство 4 години, тази работа ще продължи. Аз не съм загрижен от възможността кой от двамата ще бъде президент, понеже
За нашата съдба това няма да има голямо значение. Но съм много загрижен за бъдещите 4 месеца и половина. От сега до края на януари. Понеже това е един период на безвремие за американската политика, който може да даде шанс на, на някаква нова авантюра от страна на опонентите на Съединените щати. Много интересно, че точно в навечерието на президентските избори сега предстои в Съединените американски щати да излезе филма «Стажантът». Вие го знаете, той е да. За Доналд Тръмп. Най-интересното е, че в ролята шоу. На Ивана играе българската актриса Мария Бакалова. Ние не знаем, но много български актьори и актриси да. Играят във френски, английски и американски продукции, понеже те, освен че са добри актьори, те не са и толкова скъпи за продуцентите. Доста от тях играят. Е така е, но има нещо друго. Важно е, че все пак наша актриса ще играе една от... ролята на една от важните съпруги в живота на Доналд Тръмп. Ама защо да се самоподчиняваме? Да, да, да. Прав сте. А нали, господин Ковалев, ние сме нещо. Да. Ние не сме, да кажем, лукова глава. Ние сме България. Ние сме България и ние винаги сме имали своето место в света. Да, ама като че ли някои от политиците се опитват да омаловажат това. С действията си. Еми, той е за тяхна сметка, както виждате. Тези политици не са успешни. Еми, до кога ще живеем така? Имайте предвид, че българите не са чак толкова загрижени от това дали ще имат правителство, дали ще имат работещо народно събрание, дали ще има действаща конституция, какво ще направят органите за сигурност и дали Конституционният съд ще реши един проблем или няма да го реши. Тие работи са извън грижите на обикновения българин. Ако остане на българина, по-добре да няма народно събрание. И на вас самия, необходима ли ви е конституция? Искате ли да има конституционен съд? За какво да има народно представителство? За да куват закони в полза на този и на онзи? Ние имаме предостатъчно закони написани. Да, но някой и ние изпълняеми. Някой трябва да контролира тяхното изпълнение. Ама както виждате, никой не го контролира. Не трябва, да. Ама никой не го контролира. Да. Българина живее много добре. Има принцип, когато държавата е слаба, обществото е силно. И обикновеният човек живее много добре, когато държавата е слаба. Народът яде и пи. Как ще завърши според вас битката Доган-Пеевски? За сега изглежда, че Пеевски има надмощие, понеже се оказа, че Доган не е това, което хората си мислиха, че той е нещо, едва ли не нов пратеник на Бога на земята. Оказа се, че той даже няма къща. Да, това се той оказа. Няма жилище. Това е, но да видим това дали ще демотивира част от избирателите. Аз искам да ви помоля, тъй като вие сте преди всичко и международен анализатор, украинският външен министър Кулеба е подал оставка. Да, току-що разбрах и ми е много чудно, но имайте преди, това е военно време. Подобни неща се разиграват обикновено в страни, които нямат авторитарно управление. Да. Например, подобни промени не станаха в Германия, но станаха в Англия и станаха в Съединените щати по време на Втората световна война. Руските военно-въздушни сили са ударили натовски инструктори в Полтава, които сега се евакуират масово останалите там от Украина. Какво е това? Това е във връзка с... моята оплаха и с моята надежда, че няма да стане това, което аз предвиждам, че е възможно и се страхувам от него. Имаме 4 месеца и половина на безвремие. Америка е заета на два фронта. Да. В Близкия изток и в Европа. И не ѝ трябва друг проблем, а Америка си навъди някакси доста опоненти, които от опоненти станаха противници. Аз имам предвид Иран. Имайте предвид. Иран още не е отмъстил за
атаката на Израел, с която... Очаквате ли това да се случи? Ама разбира се, това е неизбежно. Самите иранци гарантират, че това ще се случи по тяхно желание, с техни средства, когато те решат и каквото те решат. Те имат вече атомна бомба, в смисъл. Да. Китайците също са... Бог да даде да са така предвидими, както са били до сега, понеже китайците са от съвсем другата сто правени. Но има и други, които могат да се опитат да направят били. Русия може да направи нова авантюра. Ами, точно в това безвремие. Случайно което... ли е това, че Турция се стреми към БРИКС? Еми няма нищо лошо в БРИКС като БРИКС. Да. Аржентина, например, която има сега съвсем нов президент и той е човек, който съвсем не е левичар или не принадлежи към основата на БРИКС, Аржентина влезе в БРИКС, както и Саудитска Арабия. Да. Нали, Бразилия е там. Така че БРИКС не е заплаха за света. Дай Боже повече обединения като БРИКС, които да се занимават със себе си и със своите държави, да ги уреждат, отколкото да има военни съюзи, които да дебнат за били. За военни недоразумения. Тъй като отиваме към финала, искам да ви помоля за кратък коментар за едно решение днес на българския парламент. Знаете, че имахме намерение нашата страна да продаде реактори на Украйна. Обаче днес българският парламент забрани на министъра на енергетиката да извади парогенераторите от оборудването на АЕЦ Белене. Нямам отношение, понеже не ми е ясно какви са тия генератори. Тези, за които заплатихме на руснаците, да. 2 милиарда и половина, да. Без да ги употребяваме и се чудим какво да ги правим. Те са вече демоде. Ако някой даже ги вземе на четвърто цената, пак е добре за нас. Не знам подробности за липсата на сделка. Още по-малко за това, че е имало... Ами, трябва да помислят да се вземе някакво решение за бъдещето на българската енергетика. Аз бех и си оставам голям противник на ново Белене. И добре. Не само на концлагера Белене, ами на атомна централа Белене. Вие сте минали по този път? Минал съм. Да. По простата причина, че българският потребител плаща международни цени за енергия. Да. Така че, даже ако това се построи, и то не знам колко милиарда се струва на България, и кой ще устои. Много милиарди. Пак енергията, която ще се получава, няма да бъде безплатна за българския потребител, нито ще бъде на половин цена. Както сега в момента, електрическия ток, водата, всичко, което ни таксуват на нас потребителите, е по международни цени. Макар че се произвежда в България. Благодаря ви, професор Елтънков. Ще ви поканя отново в най-скоро време, тъй като съвсем скоро предстоят изборите в Съединените американски щати. Благодаря ви за анализа, който направихте. Използвах вашето присъствие да ви задам въпроси, свързани с вътрешно-политическия живот. И аз ви благодаря за доверието. Дано се видим пак. Ще се видим в най-скоро време. Благодаря ви. Професор Никола Елтънков бе гост в днешното издание на предаването Делници.